Здравейте, приятели на ЦСКА Фенти. ЦСКА продължава победния си път в първенството след една много важна, спокойно можем да кажем дори шампионска победа над състава на Славия. Всички видяхте за какво си говорим. Противника почна от третата минута буквално да бави. Няма да коментираме изпълненията на вратар, на който е на дополетна за футбола възраст, който още след първото си спасяване, което даже не беше спасяване, беше изпускане на топката, падна на вратата, превъртя се, лежа 2 минути, изведнъж докато лежи, защото някой нещо му каза, скочи и почна да се разправя. Когато през 20 секунди играта се спира, много трудно може да се коментира футбол. Затова и през първото по време нещата категорично не се получаваха, но през второто по време ние дигнахме оборотите и най-важното нещо беше, че постигнахме една изключително важна победа. Може би свързана и с доста скандални съдийски отсъждания. Видяхте, чист гол ни отмениха. В кръга на обективността обаче трябва да се каже, че и техният отменен гол изглеждаше малко странен. И за финал, преди да започнем нашата редовна рубрика «Гласът на фена» и да коментираме чисто и само футболната част, не може да не се отделят едни 10 на секунди просто да се каже, че не е окей да отидеш и буквално да счупиш стадиона на противника. Да, ясно, има футболни емоции. Всички се изнервяме. Матча беше изнервящ. Противниковия вратар не спря да ни провокира. Но все пак това не е необходима и достатъчна причина да има такива щети, които в крайна сметка накрая клубът ще плаща. Важно е да си го кажем това, защото трябва по някакъв начин леко и да се промени този менталитет и да започнем основно да седим и да подкрепяме отбора в труден момент, какъвто беше този матч през първото по време и в началото на второто, а не за нас да се говори все едно сме някакви варвари от средновековието, които единствено ни само чупят. Приключваме с тази тема, но преди да започнем с нашата редовна рубрика, знаете, че ако ви харесва това видео, може да натиснете палчето нагоре, всеки един лайк е от полза, а също така и да се абонирате за нашия канал, натискайки камбанката отдолу, като по този начин няма да пропуснете нито едно наше видео. Също така, отдолу виждате линк и към социалните ни мрежи в Facebook и Instagram. В Instagram ще получавате нотификация за всяко едно следващо видео. Да започваме. Круме, тематично днес бяхме излезли в черен екип, защото знаем, че твоята титла е черната овца на нашия канал, но усещам, че няма как и ти да не си доволен след тази победа и честно казвам, скоро не сме се виждали, така че това е и твоето завръщане. Да, какво ти кажа, аз до 60-та минута до преди гола се бях настроил отново пак за хулене на играчите и за недоволство. Но така те промениха моето мнение след двата бързи гола. Между другото аз имах някакво такова предчувствие, че ако падне гол ще около 60-та минута. За първото по време просто някакво коментираме, под всякаква критика беше. Напомняше ми малко на мача в Черноморе. Не се видеше просто кейчо до един гол, ние нямахме удар, доколкото се спомням. Само един в края. Дано това да е една заслуга за следващия матч, това второ полувреме. Надяваме се наистина. След малко ще коментираме и другите фактори, защото за мен отново ще подчертая, че когато ти се свирят фалове през 30 секунди, много трудно може да ти тръгне играта. Но преди да коментираме тези странични фактори, нека да се концентрираме отново върху чисто футболната част и да чуем мнението на Сашо за матча. Здравейте, армейци! Първо, честита победа на всички, така заслужена победа. Мнението ми за матча е, че през първото по време почти не се игра никакъв футбол. Вратаря им през цялото време бавеше, както ти каза, от третата минута. И дозах се на нашите футболисти, че при положение, че знаят именно срещу кой вратар се изправят, че не го пресираха. Смисъл, той бави, те седат, го гледат и се ядоса в последствие, но явно второто по време нещата се промениха. За първото мога да кажа, че имахме едно положение, което не успяхме да вкараме. Гола им мисля, че беше от мене заслужено, но и няма да забравяме и нашия отменен чист гол, който не го зачетоха. Въпреки, че ние за последните 15 години вече сме свикнали съдията да ни реже по всякакъв начин. Така че заслужена победа. Славия нямаха като цяло никакъв шут към вратата или изобщо. Така че доволен съм, заслужена победа. Интересна истината, ние даже в смисъл, повторението, което даваха за отмяната на нашия гол, беше някакво за около няколко секунди, така че никой не можа да разбере, не можахме да видим хубаво, имаше ли засада, нямаше ли, явно това беше умишлено пуснато за наистина много кратко време.
Безспорно, ти нали сещаш, че толкова беше засада, щяха да го покажат около 5-6 пъти. А след като ти го показват веднъж на някакво изключително бързо повторение, което и аз след това гледах на репортаж, то ти става ясно на работата. Все пак вие тръгнахте в насока да коментираме тези съдийски отсъждания. Затова нека да отметнем тази част от дневния ред, за да можем след това да се върнем към футболната част. В предварителния ни разговор ние засегнахме темата за техния отменен гол. Честно казано, от репортажа, който видях, имаше пак едно повторение, от което много-много не станаха ясни нещата, но вие двамата бяхте на различно мнение тук, затова ще дам първо думата на Крум да изкаже своята гледна точка и след това да чуем и тази на Сашо. Ами, то в първи момент си поискахме, че има засада, после последствие се видя, че всъщност топката се удря в мен окох и причината за отмяна на гола беше, че Ахмед, мисля, че който беше в засада, пречеше видимостта на вратаря. Нали, от това повторение, което дадох от вратарската гледна точка, не видях много добре, така че може би да са леко ощетени, но все пак сложно аз да преценя, вратаря го видя, извикаха го на вар, така че може би е взел правилно решение, все пак това е добре за нас и така. Както Крум каза, това положение, да, съгласен съм, че е 50 на 50, аз по-скоро клоня, че може би не сме били чак толкова ощетени, смисъл да, те правят удар, топката се удря в мен окох, но в същото време играч на Славия пречи на видимост. Да, нашия вратар и заради това го отменят гола. Смисъл беше и малко странно, защото действително аз като гледах от повторенията, те даже не ги даваха толкова добре, но може би мисля, че заслужено им отмениха гола. Така си мисля. А вие, драги приятели, интересно ми е да прочета отдолу в коментарите мнението ви за двете спорни ситуации. То всъщност едната е може би спорна, другата безспорно няма засада и просто виждате вече на къде отиват хардкор направо нещата, когато почват да ти отменят чисти голове. Също така, интересно ми е да прочета какво е вашето мнение относно цялостното ни представяне в матча. Освен това, нека сега малко да си поговорим, както и вие отдолу да напишете в коментарите, за ротациите на Саша Илич. В превюто ни за матча ние също предложихме Юрген Матей да остане на пейката за сметка на Енес Махмутович. Моето скромно мнение е, че двете промени в защита наистина свършиха своята работа. И тук дори не коментирам факта, че Мено Кох кара гол. Ние просто бяхме много по-стабилни в фаза защита, а и отделно нямаше толкова сериозни проблеми при изнасянето на топката. За сметка на това, абе, не ми се ще да храня толкова Бисмарк, защото той имаше няколко нестандартни идеи. Просто те не се получиха. Сега ще ти дам думата да го нахраниш. Той имаше няколко нестандартни идеи, но те просто не се получиха. Джеферсон, пък, ако трябва да съм честен, мен даже първото по време сравнително ми хареса как игра. Така че промените бяха много правилно направени. Може би единствената въпросителна е Бисмарк. Круме, нека да чуем твоето мнение. Да, ще бъде категоричен. За мен Бисмарк няма никакво място в ЦСКА. Това за пореден матч вече с нещо пускане като титуляр, се доказва, че дори като резерва, като титуляр не става. Просто аз мисля, че той няма място в нашия отбор. За останалите, мисля, че хората, които се включиха, които се включиха не за сметка на предния матч, се справиха добре. Аз имам едно мнение, не знам дали ще е споделено. Мисля, че Амос Луга трябва да застъпи на място на Джеферсон. Видя се, че ние защитници си имаме, които могат да се влязат в ролята на защитник и Амос Луга ние да се го върнем свят на терен, защото той има креативност, която тук се губи. Не, че не се справя като защитник, но мисля, че в свят на терена би бил по-полезен. И също искам да попитам, не знам защо Шигоян не играе. В смисъл на мен този футболист страшно ми харесва още от първи път, като го видях. За мен той е един от най-добрите в ЦСКА, много е рязък, техничен е, има хубав удар, много бърз, може би най-бързият в отбора. Все още се чуда защо той не играе, защо му дават по 10 минути, някакъв път и не му дават. Това ми, на мен ми е много чудно, ако може някой ми отговори. Схемата? Схемата, но... Той не пасва за 3-5-2. Да, ние сме отбора, който променя истинските позиции на играч с други, така че не мисля, че той... ме някакво изключение. Може да се включим и на много позиции. В смисъл, аз го виждам и зад нападател, и до нападател. Знаем, че и Гарсес по принцип, като го пускаме втори нападател, той не е нападател, а е криол като Шигоян, така че
Не мисля, че ще е толкова проблемен. Вижда се, че като влезе, веднага раздвижа играта. Поне на мен ми прави впечатление. Днеска пак такива финтове е просто нестандартно. Въпросът е, че той изглежда единствено полезен като ляво крило, а ние просто в момента не играем с такова, но нека да чуем мнението на Сашо за ротациите. А и също така и за нека чуем и за Шегоян, естествено. Моето мнение по въпроса, Крум, понеже засегна Бисмарк Чарлз, да, в началото, като дойде в ЦСКА, повечето хора имаха очаквания към него, но последствие с контузиите и включванията му от пейката, той просто доказа, че не е за ЦСКА и мисля, че именно след края на този сезон ще се разделим с него. Смените на Саша Илич за пореден път, той доказа, че ги може тези неща, показа, че е добър тактик. Както и в многото преди мачове, така и сега се пролича, че смените бяха ефективни. Юга, аз също мисля като Крум, че е хубаво да мине в центъра на терена, защото той действително си има креативност. Да, не е от най-бързите, но е добра защита. Има видимост, има хубав пас. И другата причина дали да искам да го преместим по-напред е, защото отзад видя се предния матч, както и миналия полусезон, че отзад като лъже стават грешки. Стават много грешки. Ето предния път също Черно море така лъга-лъга отзад и ми вкараха гол. Аз имам именно голяма критика към хората, които лъжат отзад, независимо защитници, нападатели и така нататък. Отзад не се лъже, за да не станат фаулове. Но пък има скорост. И на няколко пъти много добре успя да се справи с този проблем, който ние намирахме, а именно хвърлените топки. Особено имаше едно момче отляво. То в един момент ми стана жал за него да отслабя. Просто Юга идва и като товарния влак. Буквално минаваше през него. Абсолютно чисто, естествено. И по този начин той се справяше. Интересно ми е, момчета, преди да си кажем топ тримата футболисти, чисто за двете промени в фаза защита, какво ви е мнението? Смятате ли, че с представянето си днес Махмутович и Кох заслужават доверие в, например, следващия матч, който знаем, че е безспорно много важен, а и за напред? Аз мога да кажа за мен Кох, че още с началото, като дойде в ЦСКА, заедно с Мате ми направих изключително добро впечатление и до ден днешен го харесвам. За мен именно тук проблемите в последната година му дойдоха, че се контузи и започна с изключително слабите изяви. За мен има място при титулярните играчи, а както вече Махмутович, при него поне забелязах от този сезон. Още като стартира беше доста колеблив, но виждам така едно израстване в него, което ми харесва и мисля, че той също може да има място в титулярния състав. И да, аз както казах и при малко, ние си имаме централни защитници, аз не знам защо се налага Мосо да играе там. Както казах, аз предпочитам той да мине отпред и отзад да влезе примерно Мено Кох с Матей и Християн Петров, защото аз Християн Петров лично много харесвам. Всеки матч се по-голямо развитие вижда в него. Така че те тримата биха били пасени идеално според мен. Видяхме, че Мено Кох може да бъде много, много полезен при статични позиции, все пак той май си е най-високия в отбора, така че това също може да ползва. Много важно тук е да отбележим, че Юга беше ляво стоящия, Махмутович беше дясно стоящия, а Кох беше централния, който реално най-малко му се налагаше да се движи, докато Махмутович и Юга отлично си покриваха хората. Имаше няколко ситуации, особено през първото по време, в които пробваха ги тия метнати топки отзад, но и Юга и Махмутович се справяха брилянтно и то също сравнително бързи играчи, така че това е нещо, което наистина можем да имаме предвид, а именно тази лека ротация от Юга, от централния в защитата да бъде ляво стоящ, а Махмутович дясно стоящ. Интересно ми е, драги приятели, да прочита вашето мнение относно тази тематика, защото видяхме една много ясна тактическа промяна, която даде своя ефект. Аз лично изключаваме едно положение там в 90 и някоята минута, където ние вече леко подценихме нещата. Аз не си спомням те да имаха нещо чисто и едно спасяване на Бусато, където пък имаше реално фал в атака. Но реално ние се справихме с най-големите си проблеми от миналото, а именно тези хвърлени топки, защото и Юга и Махмутович бяха страхотни. Ставайки дума за индивидуално представяне, знаете, че е дошло това време, а именно, кои бяха топ тримата футболисти, затова, Круме, кажи кои бяха твоите топ трима. Еми, за мен Хайнц ще отлича на първо място и двамата голмайстори на Зони Кох. Хайнц просто се вижда, че той е креативният човек в нашия отбор.
като днеска се забеляза две асистенции. Така че той винаги е на топ ниво до сега. С изключение на предния матч, който май никой не беше на топ ниво. Аз също ще стартирам с Хайнц. Още първия матч, мисля, че също Бароя беше стартирал. Си полича, че наистина играч с много висока класа. На второ място бих сложил Дюкенс на зон голмайстора и на трето ще сложа малко по-различно така от Крум, а Мосюга, заради добрата работа в защита. Този път наистина има малко с кого човек да се заиграе. Ясно е, че в топ 3 няма как да не сложим Хайнц заради двете асистенции. А и като цяло игра добре. Аз обаче на второ място ще се различа доста. И вие си знаете, че аз Махмутович си го харесва. И затова в момента ще кажа, че той ми е на второ място. За мен това момче продължава да няма слаб матч. Колкото пъти съм го гледал, толкова пъти аз не помня това момче да е имало слаб матч. Което е изключително важен елемент. И както казахме преди матча, той на тази позиция отдясно може да се справи с точно конкретния проблем, а именно надбягване с бърз нападател. Имаше една ситуация в първото полувреме, точно бяха извели, мисля, че Тони Тасев, мисля, че той играеше отляво, и Махмутович, ама той буквално на чист принц и го мина, което беше феноменално. И третия човек, когото аз бих искал да похваля, е Мено Кох, отново защото просто се видя една страхотна стабилност в защита, а и в крайна сметка, когато защитник кара гол, това също по някакъв начин трябва да бъде адмирирано. Продължавайки с темата за индивидуалното представяне обаче, няма как да не споменем и една малко негативна тенденция. Последните два матча не може да не се каже, че една от най-важните ни единици, именно Дюкенс на зон, си изкарва картони за глупости направо. Окей, за нас като публика огромно забавление да седим и 90 минути да се занимаваме с Георги Петков, който седи и те провокира. Това е ясно. Само, че ясно е, че ще ни шарят с картони, затова трябва и в един момент леко да се пазим от този тип глупави картони, защото той вече е на 7, а знаем, че на 9 жълти картона получаваш 2 мача наказание. Как мислите, как можем да се опазим от картони, то особено от такива, които честно казвам са изкарани доста глупо? Аз не мисля, че може да се опазим, особено от тези играчи, които имат по-темперамент на Раф, както виждаме, Жеферсон днеска пак се изкара за няма нищо. След това даже беше готов и още един да се изкара, нали, по-спорващи. Така че 100% тях им обясняват, че не трябва да ви прикриват такива неща, обаче то в избух на емоции явно не могат да се спрат. Аз тук не съм съгласен по въпроса, защото това действително може да се контролира от футболистите и това мисля, че е също така лоша работа и на психолозите в отбора, защото да, 100% има хора, които говорят с тях. Да, на терена има нерви, но те не има първи матч в професионалния футбол, така че с времето трябва да са натрупали достатъчно опит, за да не си изкарват глупави жълти картони, при положение, че знаят именно на кое място се намираме и за какво се борим. Мисля, че това вече си зависи от самите футболисти, всичко има в главата. В смисъл, видя се, че картоните са глупави, но явно просто трябва да се говори повече с тези хора, за да не се стига от там да се трупат излишни картони. Това е моето мнение по въпрос. Факт и то, получаваш картона при 0 на 2. Дай да кажеш при 0 на 0 матчът върви нервно, ма то вече 2 на 0. Кажи речи, матчът е решен. Просто трябва да се предпазим от този тип картони, защото в един момент ще си загубим основния нападател за 2 матча, а виждаме, че другите ни нападатели просто не са във форма. При се, че Морено за мен се включи изключително добре, но приключвайки по темата за този матч, интересно ми е, вие спомняте ли си кога за последно ние сме печелили 9 поредни гостувания? Това за мен е просто фамозно и на какво се дължи това, че ние като че ли буквално гостувайки се представяме по-добре отколкото на армията? Включаем дори ако щете и отпадането от Черно море. Ами, то даже аз не мисля, че сме го правили, понеже коментатор каза, че май само от Горец и Локо София до сега се го правили това нещо с 9 поредни гостувания. То за ЦСКА даже не мисля, че трябва да има гостувани и домакинства. Там всеки матч излиза за победа, навсякъде има публика, даже в някои гостувания има повече публика, отколкото на нашия стадион. А и
Днеска видяхме, че публиката ни отново беше 20 играч, така че отбора въобще не се чувствал като гост проведен. Не мога да ви кажа честно да си спомня така да сме имали 9 поредни победи, нали, защото мисля, че просто не се е случило. За мен ЦСКА е домакин навсякъде и винаги трябва да излезе за победа, независимо срещу кой играе. В смисъл, ние сме родени победители и даже в приятелски матч винаги трябва да излизаме за победа и да мачкаме, нали, с цел да не се стига и до контузии. Тези мачове, но винаги ЦСКА трябва да излезе за победа, независимо. Винаги. Това е наистина една много добра мисъл. Драги приятели, интересно ми е да прочета и вашето мнение отдолу в коментарите. На какво според вас се дължи факта, че ние просто като гости се представяме по-добре? Виждате, двете ни издънки, да го кажем така, през пролетта, реално са на нашия домакински стадион, на армията. Те не са в гостуванията. Това е интересен феномен, който може би е вързан по някакъв начин и психологически. Имам чувство, че просто на нашия стадион от време на време самите те по някаква причина се чувстват една идея по-напрегнати от факта, че се гони много повече задължителната победа. Може би те са в очакване на новия стадион вече, няма търпение да играят нов стадион и там да почнат само победи. Знае ли се? Нали, знае ли се. Нека да изчакаме багерите. Аз там съм казал, че си чакам багера да мине, да изрине, да се построи и тогава. Момчета, аз преди този матч бях казал, че ако вземем този матч и следващия, вече ще мога да стана по-убеден мечтател в шампионската титула. Като един по-разширен финален въпрос обаче, взехме тези три точки, но другата седмица ни очаква един много-много тежък матч срещу опонент, който, както виждате, едва ли не там е някаква кербала в момента. Там един господ знае какво се случва. Не, извинявам се на светинята, която ги напусна. Ако вземем матча другата седмица, започвате ли и вие да вярвате още по-сериозно и с какво усещане влизате в дербито другата седмица? Мисля, че ние първо трябва да се възползваме от тези трусове при тях. Не трябва да изключим факта, че те последните матчи играха добре, но се надявам, нали, липсата на трябва да им повлияе, така че а и време да ги бием, и то категорично. А и сега трябва да сме още по-мотивирани, след като ни остават все по-малки стъпки до заветната цел. Така че да, мисля, че е важен матч. Ако го вземем, ще гледаме една идея по-добре към целта. Тя е титлата. Много интересен въпрос, така зададете. Аз още в началото на сезона, като стартирахме, си казах, че до края на сезона ние няма да говоря нищо, дали ще спечели нещо, какво ще се случва. Даже и ето сега, нали, вече сме април месец, имаме, така, бих казал, комфортна преднина в българското първенство, но въпреки всичко, не вярвам, няма да говоря, ще чакам последния кръг или ако се решат нещата по-рано, разбира се, но няма да казвам нито думичка. А за мача с сините братя следващата седмица, мисля, че е момента да ги размажем и наистина мисля, че ще ги смачкаме. Не трябва да ги подценяваме в никакъв случай, защото подценяването в 99% от случаите води до загуба. Така че трябва много здраво да стъпим и мача да го вземем задължително. Чакаме, действаме си и разчитаме на нашите футболисти да си свършат работа. Ние ще ги подкрепяме до края. Отново бих казал много добри думи за финал. Специално за мача с Левски е ясно, че ще направим през следващата седмица едно по-разширено превю, в което ще разгледаме какво да очакваме от нашия отбор и какво аджеба се случва при противника, защото виждате, че там ситуацията е, меко казано, турбулентна. Но сега за сега нека да се фокусираме към фактите. А фактите са, че ние взехме първото важно дерби. Играчите, особено през второто по време, показаха едно много добро представяне и виждаме една възходяща, която е много важно да продължи следващия понеделник. С това нашето видео приключва. Ако то ви е харесало, не забравяйте естествено да натиснете палчето нагоре, всеки един лайк ни е от полза, а също така и да натиснете камбанката отдолу, като по този начин няма да пропуснете нито едно наше видео. Освен това, виждате и линкове към социалните ни мрежи в Facebook и Instagram. Напомням, че в Instagram ще има и нотификация за всяко следващо видео. Първото дерби е взето. Очакваме светлите великденски празници, които да ни зарадват в края си с победа и във второто. Благодарим ви, че бяхте с нас. Довиждане!